Здравейте, с Code Fashion TV и мен Десислава Каранова. Не случайно тази вечер съм облечена в червено, защото се намираме на 90 години Валентино. Тази вечер ще разберем защо е наричан още последния моден император. Имам честа до мен да е нейно превъзходителство Джузепина Зара, позната още като италианския посланник в България. Първата асоциация, която правим с Италия, винаги е мода. На какво дължим това италианските дизайнери да бъдат най-велики в тази сфера? Според мен е коса на великите. Аз не мога да избера за всички ми, аз обичам всички. Аз мисля, че модата в Италия е един от най-важна вид за демонстрира какъв е нашия стил и живот. И аз мисля, че Валентино сигурно е майстора на стил и като той казва, винаги мода минава, стил остава. И затова стил на Валентино, не само червен свят, ще остави. Точно така, модата минава, а стилът винаги остава. Кои са трите думи, които ще запомним Валентино? Стил, елеганс и любов, защото той много обича жените. И всички дрехи на Валентино са женски тяло. Благодаря ви много. До мен е професор Любомир Стойков. Намираме се на 90 години Валентино. Здравейте, професоре. На какво ще се насладим тази вечер? Тази вечер стартира новия социално-културен проект на Академията за мода, който се казва Вечери на стила. И първото събитие, първият акцент на тази поредица е 90 години Валентино. А преди да кажа какво включва вечерта, посветена на този невероятен италиански дизайнер, искам да отбележа, че целта, замисъла на този социално-културен проект е да се формира, утвърди и развие една истинска общност, която цени визуалната култура, лайфстайл, модния дизайн. И мисля, че много подходящо в това отношение е този юбилей на, сега ще ви кажа как го наричат, императора на модата, даже последния император на модата. Наричат го също така Ролс-Ройса на дизайнерите. Аз преди години в една моя публикация го бях нарекал Валентино рицар на романтичната елегантност. Без съмнение, приносът на Валентино е огромен върху световния моден дизайн. Той по уникален начин възприема най-доброто от френската традиция и италианската школа в модата. Той работи съответно при Жак Десе, при Гила Рош, учила и в школата на синдиката за висша мода в Париж, завършила и художествената академия в Милано и през целия си творчески път той утвърждава един много висок идеал за модата, много висок идеал за стила. Той не крие, че има пристрастие към лукса и твърди, че всъщност една жена, която притежава блясък, всъщност чрез лукса тя си предава тайнственост. Една много интересна мисъл за връзката между блясъка, лукса и тайнствеността на жената. Какво ще се случи тази вечер? Ще чуем мнение на различни ценители на стила Валентино. Ще чуем посланието на главния меценат на събитието, господин Христо Дурчев. Също така очаквам слово на нейно превъзходителство Джузепина Зара, посланника на Република Италия в България. Също така, това е една малка изненада, но за вашите зрители ще направя изключение. Ще помоля някои от присъстващите дами да ни разкрият тайните за модните фетиши на Валентино в техния гардероб.
те ще дойдат, коя е с аксесуар, коя е с рокля. Тук и аз дори не знам какво точно ще се случи. И освен всичко друго, ще има две послания, поздрави към Валентино от наши много-много утвърдени и заслужени дизайнери, Албена Александрова за мадам Рушаф. Тя ще покаже един свой тоалет в почет и знак за пиетет към Валентино, както и модна къща Алегра с дизайнер Радостина Илиева. Има и още много неща, но вие сте тук с камера и микрофон, така че ще ги видите. Много ви благодаря. Очакваме с нетърпение да видим всичко това. Благодаря ви още веднъж. Прекрасната Юлиана Дончева, виждам, че сте привърженик на марката. Какво е за вас Валентино? Опишете го с три думи. Валентино, император на модата. Император на световната мода, ако трябва да са три. Защото едва ли има някой в света, който следи модните тенденции и да бъде на някакво по-различно мнение за човека, който 50 години, повече от 50 години определя световните модни тенденции. Така че неговото име и неговия принос е безспорен за световната мода. Благодаря много. Нямаме търпение да се насладим на остатъка от вечерта. До мен е Албена Александрова. Здравейте! Срещаме се на 90 години Валентино. Какво за вас е марката Валентино? Валентино е много голямо име в модата. Едва ли има нужда да разказвам какво е Валентино. Валентино ме е спечелил преди много-много години с червения цвят. За мен е това е цвят на моята модна къща, червено и черно. Червеният цвят е любов, танго, страст. Червеният цвят е цветът, който върви на всяка жена и на руси, и на тъмни дами. В червеният цвят жената се обозначава, сякаш тя носи онова присъствие, изпълва пространството, както се казва. Така че Валентино е присъствие, Валентино е емблема. Както казахте, червено и черно са вашите цветове. Нека за това кажем още малко за вашата дейност. Но в последно време открихте нова модна къща. Тя не е нова. Това е, да кажем, даже не е ребрандинг, както се опитват да го казват. Това е моята регистрация в Америка, която се казва Мадам Рушаф. И да ви кажа, това, кръстница на това име е самата Соня Рикел, която преди години, когато работих за нея, тя много му харесваше това рошевата гарга. Тя, знаете, със славянска жилка и за нея не беше непонятен нашият език. Напротив, много разбираем. И тя ме кръсти Мадам Рушаф. Дори спращаше поканите за ревюта си с Мадам Рушаф. И така тя стана моя кръстница. И тъй като Мадам Рушаф е доста по-разбираема за американеца, за американския пазар, затова рошевата гарга за Америка стана Мадам Рушаф. Иначе тук си е рошевата гарга. Благодаря ви за тази информация и за последно място. Ако трябва да опишем Валентино с три думи, кои биеха били те? Като дизайнер, предполагам, ме питате, нали? Това, което е в моята така фантазия, това са всичките животински принтове, защото още 60-те години той ги налага в модата. Той пръв, той и все Оран заедно. Червеният цвят, нали? Код червено, което е много типично за Валентино и онова ви, което е Виктори, което за мен е вселенско. До мен е Десислава Бакарджиева. Здравей, срещаме се на събитие изцяло посветено на модата. Няма как да не те попитам на какво залагаш в ежедневния си стил. Преди всичко спортно-елегантния стил много ми допада. Поради ред причини. Първо, забързаното ежедневие, малката ми дъщеря. Наистина е много сложно с обувки и стокчета да тръгнеш по улиците. И затова винаги залагам на по-елегантни и удобни обувки. Ето, примерно като тези. Да, това е нещо, което улеснява първо придвижването ми. Второ, спортно-елегантния стил. Мисля, че е предпочитан от много дами, които живеят в големия град. Разбира се, за по-официални поводи. В никакъв случай няма да заложа на нещо спортно. Смятам, че дамата трябва да се съобразява спрямо събитието и най-вече да се чувства удобно в нещата, които носи. Радвам се, че днес съм поканена тук, защото аз винаги съм харесвала модата, която е създавал Валентино и смятам, че той наистина е кралят на модата.
Както казахме, да, Валентино е кралят на модата. Ако трябва да опишеш в три думи стилът, който създаде Валентино, кои ще бъдат? Женствен, сексапилен и вечен. Благодаря ти много за тези думи. Мен е Николай Божилов. Нека кажем няколко думи от един дизайнер за друг дизайнер. Какво е за вас, Валентино? Валентино за мен е една икона, която имаме удоволствието да живеем в едно и също време. Той е човек, който е дал изключително много на модата и въобще така е допринесъл за нейното развитие. А пък, не знам, вие като жени, според мен трябва да усещате, че според мен той е един от най- така, чувствените дизайнери, които усещат романтиката, страстта и елегантността. Това е доста рядка комбинация, без да бъде така провокативно и в повече. Така че за мен Валентино е действително една икона, която все още се радваме да е сред нас. Романтика, страст и елегантност. А кои са думите, които вдъхновяват вас да творите? При мен са малко по-различни думите, защото аз съм малко по-различен тип дизайнер, но мисля, че можем да си така, да интерпретацията на същите думи можем да си я споделим. Благодаря ви много за това интервю. Желая ви прекрасна вечер. До мен е Наталя Гуркова. Изглеждате прекрасно. Виждам, че сте вдъхновена именно от червения цвят и Валентино. Какво е за вас червеното и какво е за вас Валентино? За мен Валентино е един класик, един от най-големите дизайнери, от който можем само да се учим, а червеният цвят ми е любим. Не случайно съм облечена в червено. Кои са трите думи, с които бихте описали стила на Валентино? Изчистен, елегантност, вдъхновяващ. Една жена се чувства красива в неговите дрехи. И като една жена с свой собствен стил, няма как да не ви попитам, на какво залагате в ежедневието си? В ежедневието си съм спортно облечена, с маратонки, без грим. Изглеждам различно от това, което изглеждам в момента. Тази вечер ще е прекрасна. Благодаря ви още веднъж. До мен е Вероника Стефанова. Здравей! Имаш голям опит за дефилиране на световния моден подиум. Кое е най-запомнящото се от теб? Най-запомнящо е първото стъпване, както се казва, на подиум, което ми беше преди години по време на модната седмица в Милано. То е едно от най-запомнящото, съответно последното, защото са най-пресни спомените. Последно дефилирах в Стокхолм за така доста популярна марка Етро, Етро Милано. Тя е една от любимите ми марки в гардероба и за това беше много вълнуващо за мен да съм сред тяхните модели. Като говорим за марки, няма как да не споменем какво е за теб Валентино, защото се срещаме на 90 години, Валентино. Кои са трите думи, с които описваш стила на тази марка? Елегантност, класа и изискреност. Това са три, дали така, думи, които са взаимно свързани. Но когато погледнеш един туалет на Валентино, ярко личи неговия вкус. Просто винаги всичко е много елегантно, много изискано и много класно. Благодаря ти много за това интервю. Желая ти прекрасна вечер. Културен проект на Академия за мода Вечери на стила. Акцентът е Валентино, на когото целият свят чества 90-та годишнина. Признавам си, че изгарям от нетърпение
да се потопя в естетиката на този уникален дизайнер. Всички ние трябва да сме благодарни на Академията за мода за това, че реализира поредната инициатива за издигане на съвременната визуална култура. Без преувеличение мога да кажа, че през десетилетията нейния председател, професор Любомир Стойков, се превърна в истинска легенда на стила и добрия вкус. Не само с впечатляващите телевизионни интервюта, книги и филми за световни дизайнери, но и чрез такива стойностни естетски събития, като Златна игла и БГ модна икона. Добър вечер! Съжалявам, че моят български не е толкова добър, като аз искам. И надявам, че ви ме разберете, защото малко ми е трудно. Но мерси много за професор Стойков, за академията, за галерията, за организира тази вечер за Валентино. Ако ви всички знаете, мода и дизайн са за Италия много важни, но аз искам да казвам, че мода минава, но стил остава. И затова Валентино е най-важен, защото той беше един от най-любимите стилисти в Италия. Освен това, защото той беше много любим от жените. Всички дрехи, които прави, са за женски стил. Затова аз мисля, че Валентино е най-известен италиански стилист в свят, защото жените обича да се облечи с дрехите от Валентино. Мерси много, за Италия това е много важно, за италианското посолство, модата и дизайн тук в България е много важен. И надявам се, че имам възможност да реализира повече от тази хубави вечерите за мода и дизайн. Мерси много за всички. Ваше превъзходителство, уважаеми професор Стойков, госпожи и господа, скъпи приятели, за мен е чест да бъда тук с вас по случай 90 годишнината от уникалния италиански дизайнер Валентино. Моята компания Балкан Тел от много години следи и подпомага българското изкуство и по-специално българския моден дизайн. Щастлив съм, че в този път оказваме съдействие и меценатска помощ на Академията за мода. Една изключително важна организация и общност за развиване на визуалната култура у нас. Специално искам да поздравя професор Любомир Стойков за идеята му периодично да се провеждат вечери на стила. Да се водят значими разговори, дискусии, перформанси, посветени на актуални и непреходни теми от визуалната култура и модния дизайн. Следвайки своята корпоративна политика, фирма Балкантел ще направи всичко, което зависи от нея, за да просъществува тази чудесна идея, която несъмнено ще допринесе за естетическото обогатяване и развиване на още по-добър усет към красивото, към прекрасното и към възвишеното на всички нас и особено на новите генерации. Искрено се надявам и на още нещо. Вечерите на стила на Академията за мода да допринесат да сме в крак с времето и да приемаме и да даваме път на новия стил. Защото, както казва Валентино, всяко поколение се смее на старата мода, неизменно следвайки новата. Още веднъж на добър час на благородното начинание на професор Любомир Стойков. Приятна вечер на всички вас, да сте живи и здрави за много и благословени години. Да здраве! Благодаря. Мили приятели, уважаеми гости, вашите възхитителства. Преди много години в една моя публикация нарекох Валентино романтичния рицар на елегантността. Това беше моята представа тогава за него, тя остана същата и в наше време. Валентино е наричан по различен начин от медиите, от експертите. Много често за Валентино казват, че това е последният император в модата.
Други наричат Валентино Ролс-Ройса на модните дизайнери. Но кой е всъщност той? Кой е Валентино? Валентино Клементе Лудовико Гаравани е роден на 11 май, датата няма как да я забравя, 1932 година в Волгера, Италия. Целият му съзнателен живот е посветен на елегантността, на търсенето на съвършенната форма на стила и, както правилно отбеляза нейно превъзходителство, на жената, на изкусителната, на изисканата, на страстната жена. Не бива да подминаваме факта, че луксът е особена категория за Валентино. Той се прекланя пред луксът и винаги е твърдял, че ако ти наистина имаш възможности, не ги крий. Покажи ги. Дори той има една своя сентенция за жените, които носят блясък, защото той казва: блясъкът и луксът предават тайнственост на една жена. Много интересно. Блясъкът предава тайнственост на жените. Не можем да посочим всички причини за този неугатен талант, но сред тях задължително следва да отбележим образованието на Валентино. Той е един интересен микс между съвършенната френска школа в модата, така наречения от кутюр, както и италианската изтънченост, поетичност и могъщество, емоционално и духовно. Не случайно Валентино е учил в художествената академия в Милано, но той е завършил също така и школата към синдиката за висша мода в Париж. Много явен отпечатък върху неговото творчество оставят такива френски колоси на модата, като Жак Десе, Ги Ларош и редица още други. Мисля, че при Баленсиага той е чевъркувал и е попил от техните умения. Много голяма подкрепа в неговия живот и до ден днешен е неговият близък приятел, още от младини, Джан Карло. Концепцията му за елегантността, концепцията на Валентино за елегантността, всъщност е, че тя е въпрос на хармония, на мярка и на простота. Ще повторя пак. Простота. Това, което е обикновено най-трудно за определение, най-трудно за дефиниране, елегантността, според Валентино, е нещо, което тръгва отвътре и се изразява във външния вид. Според Валентино, елегантността най-вече е поведение, вътрешен живот и не на последно място интелигентност. Добър вечер и от мен, ваше превъзходителство, професор Стойков, скъпи почитатели на естетиката, модата, на добрия вкус. Наистина невероятна инициатива на професор Стойков да ни събира по такива прекрасни поводи и смятам, че точно името на Валентино е най-подходящо да започне тази подобни събирания. Аз, използвайки днес дъждовния ден, ще припомня какво е казал Валентино на журналистите на своя 90-ти рожден ден, като го попитали как оценявате в момента модата. Той казал: след мен е потоп. Така че, което някой може би ще кажат прекалено голямо самочувствие, но аз мисля, че в света няма човек, който да успори огромното самочувствие на човека, който всички смятат за император в модата и който е поставил основата на изискания вкус, на елегантността, такава каквато много трудно вече можем да я видим, тъй като живеем в малко сложни времена и вкусът понякога е така малко вариращ и спорен. И смятам, че точно такива световни дизайнери като Валентино, поставяйки основата, ни карат наистина да се придържаме към истинската естетика и смятам, че всеки, който цени добрия вкус и иска да има нещо наистина в гардероба си е изключително, може да си позволи нещо от аксесуарите, обувка, чанта или дреха, защото модата и това, което предлага Валентино, е вечно. То е непреходно и може да бъде носено във всяко едно време. Така че благодаря ви за вниманието и прекрасна вечер от мен.
Това са два специални поздрава на български модни дизайнери към юбилея на Валентино. И така ще започнем с първия аутфит, който е дело на трикратната носителка на Златна игла Албена Александрова за мадам Алшак. Ето, заповядай. Червеният е най-магичният цвят, казва Албена Александрова. Той отива на всяка жена на автурката. Аплодисменти за нея и, разбира се, за българския топ модел Елисавета Стоянова. Още един аутфит е специален поздрав към Валентино по случай неговата 90 годишнина. Модел Руби е в дръско червено, както всички виждаме. Изработен е от дантела с множество инкрустирани кристали сваровски. Елемент и кристали декорирани с естествени шраусови пера.